2021 година беше най-силната година за мен във всички аспекти. От музика, през YouTube и живота ми като личност. С всеки изминал ден усещах как поемам още една крачка напред към мечтите си. С всяка издадена и написана песен виждах нови възможности за развитие. С всеки концерт виждах нови лица в публиката. И с всяко видео и стрим виждах как целите ми започват да вземат форма и вече не приличаха толкова на далечни мечти, колкото на резултат от усърдна работа. През цялата година имах силни моменти, слаби моменти, сериозни моменти и забавни моменти, емоционални моменти и моменти, които никога няма да забравя. Това беше моята 2021 година и днес ще я споделя с вас. Винаги започвам с най-важното, а именно с музиката ми. Тази година постигнах наистина много, слагайки основите за следващите ми ходове на сцената. Започваме с първият голям момент от годината, а именно издаването на албумът ми Стък. Той се състои от 4 от едни от лично най-любимите ми песни, които съм писал досега. Някои от тях писани още през 2018, други завършени седмици преди издаването на албума. Стък съдържа цялата ми емоция. Преразкази на живота ми, разкази за живота в света и силата на всеки аспект на любовта. С тези 4 песни Стък се превърна в стандарт за това какво искам да е музиката ми от тук нататък. Силна, емоционална и разчупана смесица от всички емоции, които ме правят човек. А за първи път именно с този албум имах възможността да усетя как звучи музиката ми с живи барабани. Имах честта един от най-големите барабанисти в България да измисли и запише линии за песните ми Стък и Save Me. От този момент разбрах, че музиката ми вече не може да звучи акустично и се нуждае от банда зад себе си. Именно това задвижи колелата на следващото ми голямо нещо и не след дълго сформирах своята банда, която се състои от най-близките ми хора. Крачката напред веднага показа какво следва. Път нагоре. Не само концертите станаха по-енергични, но публиката растеше, а ние се забавлявахме все повече и повече, утвърждавайки новото звучение на Кристофър Уайт. За първи път имах барабани на живо. За първи път не свирих аз на китара. За първи път песните звучаха по-близко до оригинала. За първи път имах възможността да свиря в по-големи клубове пред повече хора и за първи път скочих в публиката. След всичко това, нищо не е същото и усещам как музиката ми става дори по-голяма част от живота на хората. А плановете ми за развитие са все по-смели, но и все по-постижими. Следващото нещо, за което ще говоря, е живота ми в YouTube. Ако сте тук отскоро, може би познавате всекидневният Крис. Но ако ме следвате от повече време, ще си дадете сметка за промяната, която цялото ми съдържание и аз самият претърпяхме. От сериозни видеа, през забавни, през моят начин да ви науча на нещата, които знам, до колаборации с различни ютубъри и в последствие мои приятели. Това беше първата година, в която започнах да се занимавам сериозно с YouTube. До сега сякаш стъпвах около YouTube. Качвах рядко, стримвах когато ми падне и създавах съдържание, което можеше да се хареса и на повече хора или само на мен. Но тази година разбрах, че правя това повече за вас, отколкото за себе си. И най-голямото ми постижение беше да намеря баланса между това да съм щастлив с всичко, което създавам, но то също така да бъде приятно за гледане от всеки. Стримовете ми станаха по-енергични и започнах да ви включвам повече в тях. Видеята ми станаха с ясната цел да ви разтоваря от всекидневието ви, а аз се отпусках да бъда истински себе си. И всичко това се отплати по толкова много начини. Всеки ден виждам нови лица в коментарите си. Но и всеки ден виждам едни и същи лица, които не спират да ме подкрепят и гледат съдържанието ми. Всеки ден виждам подкрепата ви, чувам историите ви и чисто и просто прекарвам време с вас. Хора, които се превърнаха в моето ежедневие. Стигнахме колосалните 20 000 абоната, които отбелязах с мръчна фигурка. Направих си график за качване на видеа и стримове и прекарах стотици часове с вас. Създадох нови поредици. Измислих нови концепции. Започнах колекция, която започна много от вашите колекции. Вдъхновявах се от вас, а вие се вдъхновявахте обратно от мен. А за момент дори бях най-големият Nintendo и Sims стример в цяла България, което се случи наскоро. И живота ми никога не е бил по-интересен, забавен и цветен. И вие сте причината за това. А какво следва? Целите ми за 2022 са семпли. Продължавай да следваш мечтите си. Още през януари ще издам ново музикално видео и ще започна с концертите. Замислил съм няколко колаборации с български артисти. Ще издам нов албум. Ще пътувам. Ще снимам. Ще стримвам, ще колекционирам, ще отварям бустери, ще правя видеа с Тони, ще продължавам развитието си в TikTok, ще пиша музика, ще пея, ще се упражнявам да съм по-добър във всичко, което правя. Ще съм човек. Ще се провалям от време на време и ще успявам, надявам се, повече пъти, отколкото се провалям. Ще обичам, ще се смея, ще прекарвам време с вас и ще продължа да бъда себе си с надеждата вие да останете тук. Защото без вас аз нямаше да съм тук. Без вас нямаше да създавам, стримвам, пиша, пея, мечтая и съществувам по начина, по който го правя днес. Благодаря ви за всички моменти. Благодаря ви за всеки концерт, всяко видео и всеки стрим. Продължавайте да бъдете това, което сте. Продължавайте да бъдете най-милото и приемливо комьюнити,
Продължавайте да бъдете забавни, смели и себе си. Обичам всеки един от вас и ви благодаря, че сбъдвате мечтите ми. Благодаря ви за прекрасната година и ни пожелавам в следващата всичко да е умножено. Грижете се за себе си и близките си хора. Следвайте мечтите си, оставете следа и приемете себе си за това, което сте. Защото никога няма да има втори като вас. Благодаря ви за 2021 година и нямам търпение да се видим отново през 2022.